Здравейте, уважаеми от Play TV и добре дошли в още едно ново видео, където аз съм тук да си поговорим за най-интересното от света на периферията. Днес няма да е нещо, което да е най-интересни, най-уникалния продукт, както имахме някакви интересни неща, които показах в последно време. Аз си поговорим за една класика в света на гейминга. Имам джойстици, като един от най-класическите джойстици, а именно Xbox Wireless контролера. Ако не знаете, в сайта на gplay.bg вече вкарваме и контролерите за Xbox Series S и X. Поправете ме, че ги бъркам, мисля, че точно отказа Xbox Series S и X. Като всъщност имаме стандартния Xbox Wireless контролер, имаме и Xbox Elite контролер. Така че днес ще си поговорим какво е специалното за Xbox-ките контролери, какви са основните разлики с PlayStation 5 контролерите и защо да изберете Xbox-ки контролер, ако искате да играете на компютър с контролер, а не да изберете, да речем, PlayStation-ски контролер. Така че директно може да се спуснем в видеото и да анбокснем това контролерче. Като също така е редно да спомена, че в сайта на Gplay имаме 4 варианта на контролерите. Едното е Elite контролер, който ако ви харесва това видео и ви интересува, може да направим още едно за Elite контролер да ви покажа какви са разликите. Имаме Wireless контролер в син вариант, червен вариант и стандартният черен вариант. Така, като анбоксна на контролера е доста така simple unboxing experience. Виждаме самия контролер, който е изцяло в синьо. Доста приятен така на хващане. И също така вътре имаме едни два пъти А батерии. Това е Duracell. Тия са Duracell, but not for retail sale. Защото този контролер работи на батерия, ако не знаете това нещо. И всъщност имаме само това. Имаме и книжки, където никой не чете тези книжки, защото ние сме достатъчно умни и не ни трябват тези книжа. След като махнем контролера, т.е. махнем кутията, стигаме до контролера. Това е Xbox-ския контролер. Може би най-приятното нещо при Xbox, което за разлика примерно от PlayStation и Nintendo, които особено Nintendo, които постоянно правят някакви големи разлики и иновации в техните джойстици. Главно Xbox е контролер, още двойната на първия Xbox е това Xbox 360. Имат леки разлики в дизайна, като тук нямаме почти някакви огромни разлики в сравнение с Xbox, с последния Xbox One, с Xbox Series S и X нещата са доста подобни. Имаме нови тригъри отзад, които са матирани, малко по... мисля, че къси са всъщност, което пак почти не се усеща като разлика, но е доста приятно лично до мен от всичките джойстики, които съм използвал. Най-ми е приятно да цъкам с такъв джойстик, когато става въпрос да цъкам някаква игра с джойстик. И аз много обичам, примерно, ако разцъкам някаква AAA игра, както беше сега наскоро Star Wars Jedi Survivor, може да сте хванали моят 11 часов стрим, как превъртяхме играта за 20 часа за 2 дена. И аз разцъках също с джойстик, защото ми е много по-приятно да разцъквам примерно AAA игри, които са си направени точно за джойстик тези игри, с различни hack and slash механики и така нататък. Ми е приятно да цъкам с джойстик. Клавиатурата и мишката по-скоро ги оставам за шутер игрите, като Xbox контролера е едно от най-приятните неща. Другите неща, които имаме всъщност е, че които всъщност са нови, имаме нов share бутон, който на PC почти не знам какво изпълнява като функция, но имаме малко така апдейтнат D-pad, т.е. самите стрелки са с нов дизайн и са изцяло кръгче. И всъщност е това. Също имаме тук в някакви цветови точки, които явно са за accessibility, ако не можеш да разпознава знаците, не съм много сигурен за какво е. Но като дизайн основната разлика, както може да видите в момента с джойстика на PlayStation 5, е може би фактът, че всъщност самите гъбки са асиметрични, а не са симетрични. При PlayStation-ските джойстици винаги сме имали долу двете гъбки, тук едната гъбка е горе в ляво, което още не ни пречи, е супер приятно за цъкане. Този джойстик е напълно съвместим с Xbox Series S и X и е направен да може да се перва без никакъв проблем, дори не ви трябва, не трябва някакви донгъли, нищо не трябва, което е супер приятно. Другото нещо, което виждаме, че долу имаме 3,5 мм жак, който е за слушалките, от 5 имаме Type-C, което всъщност за жалост не е за зареждане, а е по-скоро да го вържете към вашия компютър. Може би най-големият минус, което да някой минус, а другия плюс. Ако искате джойстика да си го зареждате с Type-C, трябва отделно да си купите аддон, който всъщност да ви смени батерията, която са тези два пъти А батерии, за да може да си зареждате джойстика с кабел. Това е още от времената на първите Xbox, когато станаха бежични джойстиците, винаги при Xbox са така нещата, а Type-C-то е по-скоро да си го вържете към компютъра, ако искате да цъкате. Но от друга страна, примерно, ако ви падне батерията на джойстика и искате бързо да продължите да играете и да не трябва да вързвате кабели и така нататък, ако имате някакво резервни чифта батерии под ръка и си купувате така на едро да има мобилно батерии, просто взимате новите батерии, отваряте тук отзад джойстика, секунда, ще успея да го отворя и отваряме джойстика
и отзад слагаме батериите, което е супер лесно и приятно. Другото нещо, което имаме като бутонче отгоре, имаме един бутон с три стрелки, който всъщност този бутон ни позволява, като го задържиме, бутона да влезе в pairing режим, така може да го пернете към вашия Xbox, който има същия pairing режим, или като го задържите, може да го откриете с Bluetooth. Самият контролер е напълно бежичен, но бежичната връзка става посредством Bluetooth, т.е. ако искате да го вържете към вашия компютър и вашия компютър няма вграден Bluetooth на дъното, т.е. трябва да си купите отделен Bluetooth ресивър, който мисля, че и Bluetooth ресивър може да се намери за около 20 лева, ако не се лъжа. Тук някъде ще се покажат, мисля, че в G-Play трябва да имаме, така че някъде ще се покажат Bluetooth ресивърите, лично аз къщи си имам Bluetooth ресивър, с който си връзвам джойстиците. Сега ще ме питате защо да избера този джойстик вместо джойстика за PlayStation. Ако имате PlayStation, да речеме, и преминавате към PC гейминга, да, препоръчвам ви със сигурност, вземете си и си разцъквайте с така, вашият PlayStation джойстик, може да се адаптира и да се използва за компютър. Ако искате да играете с някакъв джойстик на компютър, лично аз много харесвам Xbox-ите джойстици, защото те са най-съвместимите джойстици сяло с Microsoft-ката система, защото Xbox е конзола от Microsoft, а Windows също е от Microsoft, което прави този джойстик изключително съвместим с Windows, ако вие геймите на Windows, предполагам, че повечето хора, които използват компютър за цъкане си, използват Windows 10 или 11. Последни години PlayStation стана също супер съвместим, но начинът, по който работи PlayStation на някои игри, е, че той емулира Xbox джойстик, но вече Steam, например, Origin и повечето лаунчери всъщност имат изцяло вградени драйвери за PlayStation контролите и могат да се използват тези PlayStation. Може да използват контролите за PlayStation 5 или PlayStation 4, но преди години не беше така. Преди години, ако искахте примерно да играете някоя игра, която няма лаунчер или някоя игра, която така сте свалили от някой друг сайт, начинът, по който трябваше да играете с някакъв друг джойстик, ако той не е Xbox и не е така наречената X-input система, т.е. с X, A, B и Y като копчета, вместо кръг, квадрат и така нататък, е, че трябваше да емулирате самия джойстик да наподобява Xbox джойстик. Така че ако искате, ако вие сте фен, може би на някакви по-стари игри, примерно някакви по-стари Need for Speed-ове, някои други игри, и искате така да се насочите да цъкате с тях и не искате да трябва да се занимавате с допълнителни софтвери, за да може да си нагласите джойстика и не сте сигурни този джойстик дали ще работи. Всъщност, Xbox-ския контролер е най-приятен, защото в момента, който вие го вържете към вашия компютър, посредством било то кабела или посредством било то Bluetooth, ще може да го използвате без никакъв проблем на компютър. Лично, може би една от основните неща, които ни даваше Xbox контролера в предни години, за разлика от PlayStation, е, че са много по-големи, макар че с PlayStation 4-ката и 5-ката малко така вече оголемиха размера. Винаги PlayStation-ски контролер така в геймърските среди се определя като контролера за малки ръце. Ако имате по-големи ръце, със сигурност това е един от най-големите така контролери, които може да използвате за гейминг. Но като цяло това е, може би, един от най-стандартните и един от най-разпознаваемите контролери. Това е едно от нещата, които, като си кажем, е гейминг, така ни излиза в очите. Едното е Xbox-ския контролер, другото е PlayStation-ския контролер или някаква геймърска мишка клавиатура. Така че не мисля, че има нещо специално, което трябва да ви разкажа за този джойстик. Лично аз съм много голям фен да разцъквам на компютър с джойстик, особено игри като FIFA, игри като Star Wars, Jedi Survivor, някакви игри с каране. Джойстика е супер удобен. Другото нещо, което не разбира се, има джойстика, забравих да добавя, както го има за PlayStation, е че факта, че всъщност нали, тригерите отзад са аналогови и ти си избираш колко да ги натиснеш. Тоест, ако играте някакви рейсинг игри на компютъра, искате да сте възможно най-добрия рейсър, това ще ви позволи за разлика от механичните клавиатури напълно да може да си контролирате колко газ подавате или колко силно натискате спирачката. Тоест за рейсинг игри, примерно, ако играете нещо като Forza, Gran Turismo, Assetto Corsa, не знам, пишете рейсерите в чата дали може да си играе джойстик, не съм толкова голям специалист. Джойстика също е много добър факт. А вие, уважаеми зрители, може да ми оставите едно коментар, че вие с какво предпочитате да цъкате. С мишка и клавиатура или с джойстик. Знам, вече някои хора си връзват мишки и клавиатури на PlayStation, така че имаме пълен обрат на нещата. Има хора, които играят на компютър с джойстик. Има хора, които играят и шутер игри, защото всъщност с джойстиците имаме auto-aim, така че ако знаем как да го използваме правилно, има хора, като са зверове на игри като Apex или Call of Duty дори с контролери или било то Fortnite лично. Мен вече тези игри са и малко твърде сложни да играя с джойстик, предпочитам да си играя FIFA-та с джойстика, но вие какъв джойстик използвате? Използвате ли някой така по-high-end джойстик, за да може да го вързвате по най-лечен начин? Или използвате някой така малко по-ефтин джойстик, който също върши работа? Има много варианти, така че може да ми оставите един коментар с какво устройство ви е най-приятно да цъкате. Иначе това беше краткият анбоксинг на Xbox Wireless контролера. Неговата цена в двете световите гами всъщност е около 140 лева.
А ако е в черно, може да го намерите за 110, което е доста приемлива и нормална цена за такъв джойстик. Ако пък, нали, искате да търсъквате на компютъра с джойстик, имаме в сайта на G-Playberry различни альтернативи, като Nakan и Spartan Gear, които също са напълно съвместими с компютъра и просто не са бежични, но може да ги цъкате да играете с кабел. Така че може да си намерите и по-бюджетни варианти, ако искате да цъкате с контролер на компютър. Иначе да, уважаеми зрители, това беше моето кратко видео за Xbox контролера. Една огромна класика, смея да твърда, в света на гейминга. Аз бях Икончо, надявам се това видео да ви е харесало. Ако това ви е харесало, може да оставите един лайк и ще се видим в следващото видео.